името на по-добрата диагностика и качество е наша отколична мечта и нашите преговори и амбиции започнаха непосредствено след придобиване на първата апаратура и сега вече имаме възможността да финализираме един проект, който го започнахме преди няколко години с община Стара Загора, с подкрепата на областната управа, тогава и сега с подкрепата на госпожа Михова. И предвид финансово-икономическото състояние на държавата, включая на общината и на лечебните заведения, с подкрепата на инициативата Джесика, която е част от регионално развитие фонда, и банка Society General, с ангажимента и подкрепата на общината, нашият център сключи договор след решение на Общински съвет Стара Загора за тегляне на кредит за придобиване на нова апаратура. След приключване на всички процедури, това вече е факт, извърши се и ремонт на помещенията, за което благодарим и на подизпълнителите, които също са тук в момента. Монтаж на апаратурата, обучение на персонала с апаратурата и от декември месец ние вече имаме лицензия от Агенцията за ядрено регулиране за работа с тази нова апаратура. Искам да благодаря също така и на нашите спонсори, които през последните две години ни уверяваха и накрая изпълниха своето обещание и с тяхна помощ успяхме също да реализираме проекта. Това са Мини Марица Исток и ТЕЦ Марица Исток 2. Така че всеки, който е дал малко от своето време, малко от своите възможности за реализиране на проекта, е адмириран от наша страна и ние благодарим на него. Благодаря също така и на ръководството на община Стара Загора, на всички присъстващи тук, за помощта, която ни оказаха през целия период на преговори и реализацията на самия проект. Това е изключително предимство за пациентите от нашия регион. Те могат да разчитат на изключително прецизна и точна диагностика, благодарение на уникалните качества на апарата. Така че нашите амбиции са непрекъснато да разширяваме диагностичните възможности, да увеличаваме броя на пациентите, да въвеждаме нови радиофармацевтици за диагностика и лечение, което ще осигури наистина една доста качествена и прецизна диагностика и лечение. Всяка съвременна апаратура е насочена към по-нисколъчево натоварване на пациентите поради използване на нови съвременни технологии, по-ниски дози радиофармацевтици, което осигурява качествен образ, но по-малко лъчево натоварване за пациента. Това е един екип, който под ръководството на доктор Челенгиров е доказал, че може да бъде както акуратен към пациента и внимателен, така и непрекъснато да обновява апаратурата, с която работи. Затова ги поздравявам за поредния успех, за това, че успяват да са в крак с времето и не си спомням дали доктор Челенгиров каза, но всъщност това е една уникална апаратура, с която ще разполага само онкодиспансера в Стара Загора.